Здравейте, драги зрители, аз съм Грейтър и тук с мен е Worldboy. По средата табелката. Да, и отиваме да играем нещо там, забравих какво беше. Хайде си. Да, и тук сега... What the fuck? И тук сега сме едни купчета, които трябва да се крият от и подявалите. Това е нещо като криеница. Да, нещо като криеница, само че ако те намерят, те убиват. Да. Тоест се едно играеш ето. Дано съм сикър. Не. Аз съм сикър, фък сикър съм. Добре, не ме убивай, аз съм Диня. Не съм Диня, аз съм Bookshelf. Добре, няма да убивам. Казвай ми къде има блокчета. Напред по спална. Ей, сега ти ще ми помагаш. Стой на спална, няма да убия спокойно. Малко тайна. Да. Не мога. Няма такива най-лапи, спокойно. За тебе да ти спри. Сега тук ако ме намерят, брат, казвам ти. Ама аз съм сикър, бате, това ти казвам. Чакай, искам да видя къде има сикъри. Ама аз съм сикър и съм точно на спална, бате. Аз идвам при теб. Я, няма да бия спокойно. Видяхте къде си. О, тук е някакво дърво. О, Ма това съм аз, бе. сори. Убих един. О, мага. И тебе ли убих, бе? Да, и мен уби. Сори. Нищо, и аз там си игра, ще ти помагам. Оле, тук, това майче е знака, брат. Да, е Рукс. Не знам. И сега търсим тръмп пас едно. Двойка първора. Хайде съм. Сега ето мен. Ема и мен. О, сега търсим блок, що да смеча. О, някакъв слаб. Вой, бах ти козумът. Това е хозуни. Идвай. Къде си? Ето, тук има едно малко. Виждам го, бия го. Умря. Убил го. Ето къде имам на букшелфовете, дали... Не, то ще Много красиво това нещо. Много красиво казвам. Да. Това замък. Оу, и беседа. Къде са сикърите, човек? Ей, тук трябва да... Ей, тук. Аз съм горе. О, мага! Там виждам един лог. Два лога. Виждам двама деца крият, бат. На едно дърво. Добре. Аз ще видя къде си. Вижте ми екстрейма, да. Това е много яко, ама няма да го използвам, докато снимам. Ей, тук. Ай, човек, виждам двама, бе. Сялко избягах от там и не знам. Ще е голям фейл. Аз тим сега ще ги нападам двама си. Добре, чакай, аз ще имам да ти помогна. Аз съм горе. Тук, бате. Ще умрет. О, трима! Вой, бате! Айде, меде, бате, меде! Айде, ме гайти, бе! Айде, бе! Айде, бат, хака, бате! Какво е мобилита? Не, голям хак. Ето, хакчи. Бутнах го долу, майче. Не, хак. Убих го. Хак, с хак ли е той, бе? Да, бате. Как ще стана? Сложи Един си падна хака. долу. Един, впрочем, още едно дърво. Падна долу. Сложи Как си. бе? Изхвърлим от сървъра, защото съм летял. Да, дете направо, майка му ще има.
Термито да се ебе отзад. Да вземе да оправи тези сървъри. Сега 2 часа. Ще Добре. Снимаш ли още? Давай снимам. Поздрав за термито. Ще Да си- ще го навря отзад, ако не може, аз ще дойда да му го навря. Пусни си ти хака, де. Няма пусна хак. Що? Не искам. Аз не играя с хак. Ще ми кажеш ли после нещо и на мен за хаковете? Да, няма проблем. Ей, сега след малко. Окей, бе. И това мисля, една игра и... Това да е. Аз сега ще изтегла хак. Не, то просто не издържам. Ами абонирайте се, дайте положителен мод за Клико